Нека малко да се съберат повече хора, искам. Правя този лайв. Аз съм от град Сандански, казвам се Димитър Иванов. Моите деца бяха задържани с нощи. Демек днеска е вече другата мина 12 часа. Децата ми ги притесняват полиция, бяха задържани 24 часа. Васко Цеков идва и притеснява децата ми, замаха ги пак вътре за разпит децата ми. Без да има за какво. Пред моята къща, на 5 метра от къщата ми. В махалата полицаите препират децата при без да има за какво. С тази патрулка идваха, ето го патрулката. Над 5 метра от къщата ми взимат и децата ми взимат, без да има за какво. От Васко Цеков, полицай от Васко Цеков. Утре искам, убедявам, казвам на всички роми от град Сандански да правим протести. Господ има, мисли малко хубаво, не само ти имаш, ти си полицай и вземи заплата. Мисли, Господ има деца, утре другите, харесва ли да ги правя така? Ето вижте Сандански полицията. Сега една дума, после внимавайте, ти има Господ. Ето го и патрулката, който номер в колко че това видео го правя да може да гледа цяла България да вижда. Цяла България искам да вижда. Ето и децата къде са вземени. Ето види децата ми тук, вижте, ето ги. Над 5 метра на моята къща, те са преберени пак за същото нещо. Нема ли са право да стоят на улицата? А майката на майите присъствате взимат, децата взимат. И майите беше там в едно заведение, там имаме такова кафенце. Белярд купи имаме там, ето го. Ето това е нашата полиция в град Сандански. Вижте как се подиграват с наши деца. Как се подиграват децата без да има какво. Преди 7-8 часа ги вземат от полиция и пак ги прибират. Понеже седят на улица на махалата. Ето това са моите деца, бъдете къде са. Вижте, приятели, какво става. Ето го майки детето, ето го майки детето. Да, тег вътре, не мога да си изкарам детето от тег. Намерихме ги, да ме задържаха и мене вътре. А преди колко време ги вземам от полиция? Преди 7-8 часа беха освободени. Се зна детето вътре да вземе нещо и ни го ето вижте, връзте, вижте. Връзте, той беше задържан, ето го. Кога е правилно, аз съм такъв човек. Ходам по правилата. След малко ще пусна пак, това е приятел, да знаете. Който желая да заповяда. Ми так сподели лайфа, брат. Полицаите притесняват децата ли в град Сандански, брат ми. Децата ни замаха. Беха задържани 24 часа, преди 7 часа ги замахме и сега пак ги пребраха. Понеже са се били пред улица, пред малата отвън и пак ги взимат. Нема ли са право да сутат на улицата? Ето това е нашата полиция. Споделете лайфа, приятели, гледайте какво става с нашата са. От вас от всеко полицая. Сега е момент да всички роми тука. Сега е момент да всички роми трябва нещо тук. Вижте как се подиграва с наши роми деца. Вижте ли какво става в Сандански. Ето това е нашата полиция. Ето ви тук Сандански полиция, вижте го. Не дам дали виждате тук светлината. Чак да обърна камерата. Ето. Ето как се подиграват наши деца полицаите. Ето и тук децата вътре, ето ги. Нема ли са право да седиш вече на улица пред самата ти къща? Нямаш право да седиш. От утре ще ги вържа над двора с белезници. Правя от този лайв да гледате всички роми какво става с нашите деца в град Сандански. Подиграват се, децата се подиграват. И желая всички приятели, който ме познават, да ще направим скоро протест, пак ще направим тук в Сандански, има полиция, приятели. Това е срам и прозорец, как не ги е срам. Преди 8 часа, ето го, момчето, вижте връзките му, вижте го. Вижте, още няма връзки, вижте. Вижте ли, ето го. С нашите деца се подиграват полицаите. Който има деца и ако ме разбере, болката да споделя лайфа, момчета. Споделете лайфа, да. Споделете лайфа да гледате какво става в България, в Сандански, в нашата полиция. Ето го и патрулката. Васко Цеков притеснява нашите деца постоянно. Един и същ полицай.
един и същи филм. Утре пускаме жалби всички. И събирам всички роми, който желая да заповядат в Сандански. За протест. Ще видим кой ден ще е протеста, ще извадим документи и желаете. И всички, който искат да пристига тук. Кой иска на дой сам? Приятели, спирам лайфа. След малко пак ще го пусна и ще ви кажа за какво става въпрос, пак да знаете. Записвам всичко, записвам. Чао на всички!